Във вторник минималните температури ще бъдат от минус 6 до минус 1 градуса. На места в западните райони до минус 10-12. Преди обед повече облаци ще има над северна и източна България, а над западна и южна ще бъде предимно слънчево. Все още по южното Черноморие в Странджа ще превалява сняг, но снеговалежите ще спират. След обед навсякъде облаците ще намаляват. В източната половина на страната вятърът ще отслабва, но ще остане ветровито. Максималните температури ще бъдат от 0 до 6 градуса. В сряда утрото ще бъде студено, на места и мразовито. През деня ще бъде предимно слънчево и ще се затопли до 3-8 градуса. По Черноморието вятърът ще отслабне. В четвъртък и петък на страната ще има разкъсана висока облачност. Сутринта в низините видимостта ще бъде намалена. Постепенно ще се затопля. В събота ще има повече облаци, но валежи не се очакват. Ще бъде меко за това време на годината с максимални температури от 5 до 11-12 градуса.